Сега ще пробваме да направим едно видео с най-големия стик. 3 метра, да видим какво ще стане. Сега опъваме, докато не се изгуби свят. И то става един дрон. Дали ще го изкачим? Не знам дали се чува, дали ще го изкачим този връх, не знам. Но отиваме натам. Ултра величествен за мен. Така че